а сега продължаваме с бащата и майката. На чекана Ромален Даровилпе, о баба, о пачко метал. Луда глава е, ей хора, нека да е жив и здрав. Парата го побърка на този човек. Нека е жив и здрав и все така да дарява. Юлия, шуне синче, Бораки Пинав. Такъв баща няма да се роди, да знаеш. Нека ти е жив и здрав и мама Натка. Да е жив и здрав. И така продължаваме с Тодамати калавлески кая гили, керавлески кана, мате тормозил мабут, после оправила кутинка продължил. После капенаме, не жена ворси, ловси по 2-3 бона на опре. Нашъл му време, оленца, идиотеца, дилино му и люме, со почти гумле, со цени гумле на ме, ама кана жанава, олитане, душа румине. Пали също. Значи шунено текст и романен. Нашъл му време, оленца, идиотеца, дилино ми люме, са почти гумле, со цени гумле ме, ама кана жанава, улитане, душа румине. Арманджие, мангилия раклетовен баре, трикажие, най-шанс. Тексти, машина, готово. Avena sine rodina, ti da folen me pare, nicat me romia na pučno, I cal gumle gedigu, sine lengi bakam, sine lengi shparkaza, akana khalile be, mansara vrone nave. Mangelia ranke dinover, bare tricajie, aramjie, ništo na storiger, a se bare čalomšie. Buci bistergema, ična cinema, a me pomoži gumlen. Buci bistergema, ična cinema, a me finansiri gumlen. Petrić država, bi Mirona i šansa te države. Tačno. Me женавте керапия. Luciano Crano. Това е железарска фамилия, железарска сватба. Шу да кажа. Sa ikam gjum din gjumlen, si sine lengilačo, je kuti od din gjumlen, so din gjumlen je bisterdilo. Si sine lengi banga, si sine lengi šparkaza,
Akana Khalile pe Mansaram nunina pe Aramıcı Mangelia dakle de gover Bare trikashi Ništo na storike A se bare čalom šije Ucipi se gema Šta ceni gema A me pomoži ljubolem Ucipi se gema Šta ceni gema A me pomoži ljubolem Aramđije, aramđije Na živo, oj, kolegi, na živo. Si, si. Šurma jule, šurma mi čaj Šurma jule, šurma princezo Ko baba sopevila Tu che živi mila jule Po životi kadela Lele sa tu mekev Ako treba ošte kerka kinila Sape pare kadela Akava pačka Najšansate dol pe pare Pare ka Bukovek čuvali na strani Za stari godini Толку ке са сто Леске дијан, дијан, дијан Да би стар дилан Пут, пут дијан И още дес пачко Още дес Кове са сто Mangelia raklin te jove Bare trikaše Пачка скелия раклите овен Барен Пачка Мошто вес Пут паросинче Те дол Благословија Ама без та шефка И без оня војвода шефа Не те виждам Остојани Мошто Најдобрија барабанист на Балканите Амо баба Долтумо Вародумо Сарки Ропава, овој вода, со старост 100 години, не една, 5, 3, 5, 10 години, 100 години е на врха и бабото Јулија Бикова, штом си житуте, мадара пачко, мадара, пошто вез буд силно, ама без родители не става. Mangeli tu mente ove Pare trikaše Араможем Ништо на сториге Аз си баричал Скъпи гости, нашия брат Симон Соколов 100 лева за малото семейство Им желая да са живи и здрави Си пистергеман, šta ceni geman, a me pomoži ljubolem. Puci pistергеман, šta ceni geman, a pomoži ljubolem. Mašino, mangarte mares mangega, mazno, zalmane. Mirigini,
мири и пурани. Дойди ме, дойда ке назовавам. Най-дойди бе, най-дойда ке. Село Бреж. Duydi ve duyurken soğumam Miçaya kimizliğine varam Parubiyam kakilama Şunma şunma yule tu kekila baba Lele kila baba Lele te dayače Lele patronka ke wafo Baro sedamite keras Taro papu sebo Tomange sa stovoj voda Еми Шефка и Юлия Бикова Baro sedamite Това е стената Стената на пачка метал Много са стоп Anca iară trumale nene capiama Sau ceașe sau mases nene capagava Cele rumane Cele chamare Oh Айкути Ме джанав ленгорат бесинче, ленгорат джанав. Той ма ги състав. Романен. Значи иди самен залак назад е свато ръка на керде чистито точно тогава ама направо пачка шампиони той сманге са стоси джанес че бут мангавт керес ма чучурка ама още търпивт Tu trpis mama Стояне пренда последно бия мангио екстре повече ни мангио. За тук е винаги. Значи ачи после ключора. Качистито тумен диен 25,000 лева чисто злато, така ли беше? Така е. Да чуят тук хората. 25,000 лева злато подарихте на чиститото. Сега, това обзавеждане и къщата, я ми кажи каква е цената. Аз одеве чух 200,000 лева. 200,000 лева къщичката, райска градинка с хубаво обзавеждане, от това по-хубаво. Здраве му кажи, здраве, да ни е жива и здрава. И ако една баба говордия, 10,000 лева, тежаste пиравездата, таки нещо ке. Аз за каласи джобни, значи още ки кале стежанес. Кереслес ке кере досада, още кадолто. Каласи 10,000 лева джобни и 200,000 лева, скъпи гости. Това е ташче с обзавеждане. Да си жив и здрав, дай Боже да даряваш все така. Пачко, това го знаят всички. Пачката ми казва, как Ористо, додек съм жив, ки помагал. Къде ки одиш, бе, бате? Не на тек, живи и здрави, чекаш още внучета. На внучета ки помагаш. Те са уредени вече. Да се жив и здрав. Значи и внуците са уредени. На тия години, скъпи гости, това момче ще го прави, аз винаги му казвам луда глава. Задна нема. Да са почемна Романе Капена. Катар кала паре кале манушеске.
ми ме палека те са пенавленге романе мата керна те парон. Това цялата махала го знае, че това момче луда глава, пак казвам луда глава, скъпи приятели, скъпи гости, не спира да работи. На 24 часа колко? 4 часа имаш спане, нали така? Нека си жив и здрав. Значи да е жив и здрав, комо е винаги до тебе. Стената, да. Щом тръгна по твоя път, значи гордей се с това дете. Той е по-силен от мен. Да ти е жив и здрав. Да ти е жив и здрав. Аз се радвам да имаме такви деца. Да слушат родителите. Василе, дикта Ософети Соба. Маде е ключо, раче. Сега, ето ги ключовете за етажа. От тази вечер, Илка, вече твой етажа, да знаеш. От тук мога да се превериш. Крумчо, бегай си дома, даже напускай, тръгва още сега. Бе, това сартуте направо наша. Да се жив и здрав, синче. Значи от пачко кино кана манге вон тогава. Беке раманге май тапо, нашти ли бе? Точно легендо. Тия са моите деца, бе. Тия са пораснали с мене. Да са живи и здрави.